Така, продължаваме разговора в предаването. Ама да смени малко темата от Тома Аквински, да отидем към Бойко Борисов. Аз ще те върна към Тома Аквински накрая. Изненадващо. За малко по-простите неща в живота. Бойко Борисов по-просто нещо ли е от Тома Аквински? По-просто нещо от Тома Аквински. Господин Коритаров, Бойко Борисов, поне за мен е като прочетена книга. Стига бе. Кога прочетахте това многотомно човешко издание и защо го интерпретирате по начин, който дори мен ме озадачи? Това, което казахте при Мира Иванова, много ме притесни. Заради несъстоятелността на професионалния жаргон. Не може на Бойко Борисов да е бил, как го казахте, нелегален сътрудник на Националната разузнавателна служба. Така ли казахте? Господин Коритаров, аз не съм, за разлика от вас и други хора, аз не съм специалист по тази тема. Сега знаем, че вие имате дълго и богато минало. Имате дълго и богато минало. Аз искам да кажа следното. Ама виждал ли сте документи, от които следва това, което казахте? Да, сега ще кажа. Виждал съм документи и за разлика от вашето досие, от досието на други хора, примерно на Красимир Каракачанов, аз нямам интерес, защото вие си имате вашата позиция, гражданска, имате право да изповядвате вашите позиции, защото сте журналисти. Докато при господин Борисов въобще проблема не е дали той е бил агент на Държавна сигурност или не. Ли е? Това въобще не е проблема. Това тепърва ще се изяснява, но това не е проблема. Проблемът е, че този човек, като казахте, кога прочетах неговото многотомно човешко същество. Ами прочетах го напоследък, когато до мене достигнаха редица документи, писани в периода от 1984 година до преди 7-8 години от МВР и службите, по повод дейността на Бойко Борисов. Служби? Ами няколко са службите. Значи, печатите на документите, които аз прочетах за него, едната част оригинални, другата част копия на оригинали, са с печати на Държавна сигурност, 6-то управление, са с печати на НРС, са с печати на Министерство на вътрешните работи. 6-то управление е в различно време от времето, когато първо главно управление става НРС. Това са различни периоди. Именно, в различни периоди. Аз казвам, че това е документация събирана в продължение на 30 години. Какво пише в материалите от НРС за него? Мисля, че не е редно да ги коментирам. Вие ги изкоментирахте, вие го казахте. Нищо не съм изкоментирал почти. Вие съобщихте неща, които звучат... От моя гледна точка, като гражданин, има чудовищни неща вътре, които звучат буквално направо невероятно. Работа на прокуратурата да си провери събитията около тези. Ами ето сега току-що аз подадах на колегите от Бинюс един документ, на който казвам, че нямам оригинал, това е просто копия на оригинала, от който рапорт на агент от МВР Бургас описва какво си говорят Георги Илиев, ВИС-2 и неговия съдружник от град Варна за начина, по който те комуникират и работят с лицето Бойко Борисов. Вижте, проблема е следното. Сега господин Борисов ще трябва да спори. Данните за неговата дейност не са само в НРС, господин Коритаров. Те са в МВР. Той е бил секретен сътрудник и в МВР от тези документи, с които аз разполагам. Темата НРС няма да я коментирам повече. Тя ще бъде обект на разработка на прокуратурата. Напротив, аз говорих не със същи генерали. Едно ще ви кажа. Господин Коритаров, няма някой генерал от НРС, който ще излезе и да каже: да, това е вярно, този е работил с мен. Вижте, не обръщайте темата, господин Коритаров. Какви езици говори? Господин Коритаров, какви езици говори господин Борисов? Не се превръщайте в адвокат на господин Бареков. Борисов. На времето, когато излезе Буда, разработката Буда, тръгна следния разговор. Не какво има в досието Буда и защо Борисов е трябвало да стане секретен сътрудник, а кой изнесе това досие? Ама, чакайте, дайте подред. Казахте по Нова телевизия, че Бойко Борисов е бил нелегален сътрудник на НРС. Какво значи? Казахте такова нещо. Да, какво значи нелегален сътрудник на НРС? Вие ще кажете, вие сте специалист, вие сте бил агент на Държавна сигурност. То няма такова понятие.
нито лейтенант, нито генерал. Ама нали сте образован човек, мисля, който че няма чете? такива длъжности, няма. Нелегален сътрудник няма такова понятие. А какво има? Обяснете. Има нелегал. Легал, то пише нелегал. Аз казах Бойко нелегал. Борисов нелегал. Така пише в документи, така пише. Ще ги дам тези документи на главния прокурор. Кое направление, по коя държава е трябвало да бъде нелегал? Няма да влезе повече. Къде е трябвало да бъде реализиран? Всичко, което Обадете се за 2 минути наистина на генерал Киров. Нека да чуем дали имат, защото вие го споменахте. Всичките генерали говорят едно и също. Днеска излезе Димо Гюров. Господин Борисов успя да мобилизира за кратко време срещу мене. Агентурата на Държавна сигурност успя да мобилизира срещу мен генералите Бриго Аспарухов, генерал Гюров, сега генерал Кирчо Киров ще излезе. Какво да каже? Борисов не е работил с нас. Вижте, Бриго Аспарухов предлага господин Борисов на господин Сакскобургготски за главен секретар на МВР. Да бъдат съвсем други мотивите за това. Какви са мотивите според вас? Може да са приятели, може да се познават от някъде. Самия господин Борисов, самия господин Аспарухов е бил близък с влез си в интернет, погледни си документа, който днес дадах на колегите от Бинюс, вижда какви неща става въпрос. Аз смятам, че не може хора с криминални прояви, които са продавали наркотици, са убивали хора, да се занимават с управление на държавата. Ако е продавал наркотици и е убивал хора, трябваше 20 пъти да е осъден и да лежи в затвора. Защо не е осъден? Защото очевидно според тебе контравъпрос. Според тебе всеки, който продава наркотици в България и убива, е осъден ли? Ти така ли мислиш? Не, но във всички колко случаи са осъдените в България големи наркобосове, големи участници? Чакай бе, кои са най-големите престъпници в момента според? Кои са? Хората, които управляват държавата. Политиците в момента са най-големите престъпници. Сега. Това дори не става и за предизборна кампания. Жоро, най-големите субекти икономически в момента в България, фирми, банки, обществени поръчки, парите са в партиите. Най-големите с днешна дата са ГЕРБ и ДПС. Какво си говорим повече? Не те разбрах. С кого имаш уговорка да не се обаждаш, бе, Светле? Обади се на генерал Кирчо Киров. Охраната на господин Бареков не може да ти казва на кого да се обаждаш или не. Да не би твоите хора да се казвали да не се обаждаш. Каква охрана? Светле, веднага се обади. Аре на Жоро Коритаров чингиджийските номера. Стига история и тук простоти. Каква охрана? Обадила се. Каква охрана? Какви глупости говориш, бе, Жоро? Кой ще ти забрани да се обадиш? Момичето ми казва, имала оговорка. С кого има оговорка? Що казваш, че има оговорка с моята охрана? Как можеш си такъв нелеп клеветник и лъжец? Аз съм дошъл при тебе, уважил съм те в това студио, правя ти рейтинга, ти се правиш на 2,5, бе, човек. Забрави за една секунда, че си бил агент на Държавна сигурност. Не мога да забравя, Николай. Държавна сигурност е магнаурската школа на българската политика. Ти си станал адвокат на мутрите, бе, човек. Аз не мога да те позная. Бойко Борисов мутра ли е? Какъв е според тебе? Ти що му седеше в дома и му носеше цветя, бе, Николай? Защо го викаше президент в твоето предаване? При тебе идваше по-често. Къде да идва по-често при мен? Свободна Европа. BTV, той отказваше от мене да дойде, за да идва при тебе. Защото по-интелигентни разговори може би е мислил, че с интелигента Бойко Борисов трябва да си говори интелигент. С мене ще си говориш по-панерджийски. Панерджийски, разбира се, ще си говоря, защото наистина несъстоятелни неща. Не да правиш долнопробни внушения, че някой от моя екип е забранил на твоите хора да се обаждат по телефона. Светле, сложи един микрофон и веднага ела тук да кажеш с кого, кой ти е казал да не се обаждаш на хора. Аз по същата логика да извикам и шефа на прес-центъра Никола Митев и той да каже. Стига глупости. С мен има 3 момичета, горе съм се качил. Колко време мина, откакто казах да се обадиш на генерал Киров? Можеш ли да ми обясниш? Хубава работа. Така, не дай да правиш, моля те, чингиджийски внушения. Това не са чингиджийски внушения, това са обстоятелства, които трябва да се изяснат. Борисов, аз искам това, което това не е защита, бе, ти да бъде занесено и отнесено. И къде да бъде отнесено? В прокуратурата, защото като гражданин аз съм длъжен да потърся тази институция, те да направят своето разследване. И като направят своето проблема не е в това, че Борисов е бил в службите и че Държавна сигурност го е създавала. Проблема е в това, че той се е възползвал, за да върши престъпление. Дай доказателства, че това е било така, защото това е твърдение, което излиза, че наистина ние сме... С документите, които аз разполагам, съм готов да отида и да ги дам. Нямам намерение да ти правя шоу на тебе и да ти изнасям тук документи. Ето господин генерал Киров на телефона. Добър вечер. Добър вечер на
вас и на вашия гост. Господин Киров, моят гост твърди, че при вас има документи, които доказват, че господин Борисов е преминал през полезрението на Националната разузнавателна служба. Има ли такива? Ами, аз с интерес наблюдавам вашето предаване и така оставам с впечатлението, че има неяснота или терминологична, или учрежденска и ведомствена. Така, не ми е ясно какво се има предвид под понятието нелегален сътрудник и въобще цялата тази категория лица. Но трябва да кажа откровено едно нещо. Не знае господин Бареков с какви документи разполага. Може би бих му препоръчал да ги провери по-добре, преди да ги дава на главния прокурор или на друга инстанция. Защото аз мога да отговоря за периода, в който аз ръководих Националната разузнавателна служба, че за този период името на господин Борисов е протичало единствено и само по линия на партньорството и вие си спомняте случая, когато той излезе и пред Народно събрание заплаши ДПС и господин Местан, че господин Доган е поръчител на неговото убийство, едва ли не. Да, това е дошло. Между другото, един въпрос да задам към генерал Киров. Генерал Киров, имаше ли такъв сигнал, че господин Доган готви убийството на господин Борисов? Моля да задам 2-3 въпроса като журналист. Не. Ами защо Борисов твърди, че имало такъв сигнал? Кой лъже? Борисов лъже ли казва истината тогава? Аз мисля, че умишлено се използва този случай за политически цели и смятам, че това не е редно. Твърде много се разшумя и е в ущърб и на Националната разузнавателна служба и на националната сигурност като цяло. Генерал Киров, момент, аз не разбрах едно. Има ли сигнал в НРС, че господин Ахмед Доган иска да убива господин Бойко Борисов, както твърди господин Бойко Борисов? Не, отговарям еднозначно и категорично. Такъв сигнал няма. Значи вече заловихме господин Борисов в една лъжа, така излиза. Това беше установено по безспорен начин още когато се разгоря този скандал. Да, обаче, господин Киров, откъде почна този скандал? Какво е писал господин Раде Булатович, ръководител на БИА, до вас? Господин Коритаров, аз никога и по никакъв повод не съм споменавал и употребявал имена на мои партньори. Дадено, какво е писал Хикс? И не съм споменавал, че тук става дума за служба, ръководена от господин Булатович. Дадено от партньорска служба на България в съседна държава. Да речем, може да е от Хакан Фидан, примерно. Може. Генерал Киров, имам въпрос към вас. Ако имате нелегал във вашите редици на НРС... Трябва ли да знае чужди езици? Не, остави това. За чуждите езици ще говорим след малко. Задължително. Ако имате нелегал във вашите редици, виж, господин Коритаров, това, че си прост, не е алиби. Не дей изкарва алибито на господин Борисов, че прост и не знае езици. Генерал Киров, въпросът ми е следния. Вие длъжен ли сте по закон да пазите известен период от време, не знам точно колко е, 40 или 50 години или 100, длъжен ли сте по закон да пазите в секретност неговото присъствие във вашите редици, както и неговото име? Значи, сроковете, с които се запазват документи, които представляват класифицирана информация, включително и материалите за останали от периода на първо главно управление за нелегалното разузнаване и хората, които са го осъществявали, се съхраняват по силата на Закона за защита на класифицираната информация. Аз дълбоко се надявам, че проблемите на нелегалното разузнаване няма да бъдат предмет на публично огласяване, защото това е една изключително важна и сложна част от дейността. Колко по закон вие трябва да пазите самоличността на тези хора да не бъде издадена? Вие, генералите от НРС. Личното ми мнение е, че е вечно. Така, т.е. Това е мнение, това не е закон. Аз приемам защитата, която вие... Аз приемам защитата, която вие давате. Вие не точно конкретно, защото вие не отговорихте, но генерал Гюров, генерал Бриго Аспарухов защитават честта на пагона и офицерската чест и закона, казвайки, че нямат такъв нелегал като Бойко Борисов. Нали така? Те не могат да излезат и да кажат, да, имахме такъв нелегал като Бойко Борисов. На мен не ми е известно също такъв случай
на нелегалката Бойко. Но вие ще водите безумен разговор. Това не е проблема. Въобще не е проблема Борисов бил ли е нелегал, не е ли бил нелегал. Нелегал, знаеш ли какво значи бе нелегал Борисов да отиде човек с чужда самоличност по време на в друга страна? Преход, преди да стане главен секретар, след като става главен секретар и след като става министър-председател. Това, което казвам аз, е, че този човек има престъпни действия, престъпно самосъзнание, документирано в архиви на МВР и Държавна сигурност, които аз ще предам на прокуратурата, защото тези оперативни разработки за него е възможно да са стартирали и да са били прекратени, че той е невинен. Факт е, че до съда не са стигнали. Нека да се зарови сега прокуратурата и да види защо са възникнали тези оперативни разработки и защо господин Борисов крие за тях. Как си представяш едновременно да е такъв престъпник, какъвто го описваш, и да бъде нелегал? Как логически можеш ли да си го представиш? Съжалявам, аз за разлика от тебе, Жоро, генерал Киров, нямам такова образование, не съм бил полицай, не съм бил ЧГ, не съм бил нелегал. Имаш образование. Образованието е образование. С елементарно образование можеш да стигнеш до извода, че нелегал е човек, чиято задача е да се внедри в чужда държава. Това означава да има чужда самоличност, да владее езика почти до съвършенство, за да може да изпълнява задачи. Дали винаги е това амплуато на един агент на разузнаване? Нелегал говоря, нелегал. Господин Коритаров, не задълбайте в тази аргументация, не е ваша работа. Казвате, че е нелегал. Аз каквото имам като документи ще предам на българската прокуратура. Точка по въпроса. Не си човека, с който ще седна и ще обсъждам тази тема тук. Нали поиска да обсъждаме актуалните неща? Каква страна съм аз? Аз просто ти обяснявам разумно какво значи нелегал. Първо защитаваш службите, защото си част от службите. Естествено. Второ защитаваш господин Борисов, защото си му фен. Защитавам понятийната страна на въпроса. Добре. Не мога да говориш аз съм употребил думата нелегал. Никой не съм говорил за нелегален сътрудник. Излезаха документи, по които господин Борисов беше обозначен като секретен сътрудник на МВР, но и това се покри благодарение на общите журналистически усилия. Господин Киров, възможно ли един човек, генерал Киров, дали ме чувате? Да, слушам ви. Възможно ли един човек да бъде и секретен сътрудник на една служба и нелегал в друга? Това според мен е невъзможно. Как да не е невъзможно, като е нелегал, вие ще го пазите да е в нелегално, защо да не бъде секретен сътрудник в друга? Обяснете му, генерал Киров, нелегала къде работи и секретният сътрудник на НСС, ако допуснем, че е на службата за сигурност, какви ангажименти има? Имат ли те нещо общо? Вижте, аз познавам добре ситуацията с това, което е останало от нелегалното разузнаване на България в... То не е останало. Аз по думите на Димо Гюров от преди известно време, а и от вас вие самия сте ми го признавали в разговори, че почти не са оставали. Нелегалното беше закрито. Да. И то преди 10 ноември. И то преди 10 ноември, да. Не преди 10 ноември, закри го генерал Гюров. Да не влизаме сега в такива подробности, защото ще издадем след малко държавна тайна и ще трябва да нося отговорност за това, което сте казали. За да приключа своето участие, коректно бих препоръчал на господин Бареков още един път, преди да предаде каквото и да било на инстанциите, да ги провери по-добре. Господин генерал, аз съм привлекал експерти, които са така симпатизанти или мои лични, или на партията. Те са ги погледнали нещата, имам тяхната експертиза, знам кое може да бъде поставено под съмнение и под достоверност. Знам кое е истинско. Повярвайте, всичко, което изглежда, че е оригинално, аз ще предам на прокуратурата с уговорката, че присъден искам да раздам. Ако си подведен... Няма как да съм подведен, господин Коритаров, за всички документи, защото вътре има неща, които са писани, рапорти, докладни записки, дела оперативни с печати, с подписи, с имена, с хора, които са състояли. Въпросът е МВР докъде е стигнало с тези разработки. Защо МВР тези разработки не ги е приключило? Защо нямаме в архива на МВР приключило с закриване на делото? Защо тези дела са щипани и късани от архива на МВР? Това е въпрос. Бих ви препоръчал още едно нещо, да съобразите своите действия с
изискванията и разпоредбите на популярно така наречения закон за досиетата, защото ако това са документи, които до момента официално не са предадени на комисията по досиетата, там има наказателни разпоредби, които трябва да ги съобразите. Генерал Киров ще ви каже, че от всички документи, с които разполагам, има само един, който е част от бившата държавна сигурност, той не е досие. Там става въпрос за рапорт на агент по повод инцидента с един самолет, за който вие добре знаете, с така наречения граф Чано, 1984 година. Вие сте бил тогава млад разузнавач, но не може да не сте чули за този самолет, че пада край София и умират хора вътре, при доста странни обстоятелства, десетки. От този разказ, който аз имам, който ще предам на комисията по досиетата, бъдете сигурен, когато се увери, че това чудо е оригинал, става ясно, че групата на пожарникарите е била водена от 25-6 годишния по това време пожарникар от град Банкия, Бойко. Какво следва? Ще кажат службите и прокуратурите. Господин, хора умират. Пожар не се гаси. Линейки има, пожар няма, там са пожарникарите, хората умират. Господин генерал, един въпрос към вас. Имате ли отговор на въпроса за вас и вашата съвест? Чиста ли е? Не, че имам някакво съмнение в това. Как загинаха двама ваши служители при много странни обстоятелства, които се занимаваха с архивите на НРС? Един от които се самоуби, ако не се лъжа, на работното си място. Не двама, един. Това беше тогавашния началник. Точно така, двама, защото един беше бивши, загина в Пирдоп. Какво е вашето обяснение за този човек, който се самоуби тъй странно във вашата институция? Следствието категорично доказа, че това е самоубийство. Моля ви се, естествено. И аз нямам друго обяснение по случая. Вие не правите връзка, че този човек е бил човека, който знае всичко за вашите архиви, включително знае за архивите повече от вас и от генерал Димо Гюров и от генерал Бригос Първо. Това е така. Какво следва от това? Следва, че умират хора, господин Коритаров, при странни обстоятелства, когато става въпрос за архиви на службите. Това следва. А за да са при странни обстоятелства, някой използва службите в България за параван, за да върши престъпление. Кой е този някой? И този някой е този, който може да го прави. Кой може да го прави? Един от тези хора е Бойко Борисов, според мен. Добре, господин Киров, генерал Киров, благодаря ви за участието. Аз също благодаря, защото генерал Киров, аз лично не съм загубил и грам уважение към българските генерали и към генералитета, който работеше начало на службите. Стана ли смятам, ясно, че и генерал Киров, и генерал Гюров, и генерал Аспарухов са достойни хора, които си вършат работа. Изясни ли ти заблудата, в която някой те въвежда? Жоро, няма заблуда тук. Остави да си свършим работата. Ние политиците и хората, които раздават правосъдие в България. Ти като журналист бъди един арбитър, а не става адвокат и защитник на господин Борисов. Въпроси, те са много основателни. Влез в след малко, ще видиш един документ, който съм дал да публикуват колегите, писани от бургаското поделение на МВР. Откъде ти хрумна идеята за референдум за монархията? Да изясним и този въпрос. Той беше в отговор на въпроса за отношението ми към царя. И аз казах следното. Когато в България има фундаментални политически въпроси и обществото иска да се отговори на тях, работа е не политиците да отговарят, господин Коритаров, а народа. И една от тези теми е темата за монархията. Ако преценим, че това е тема, да излезем, да гласуваме за или против. Аз по това вярвам дълбоко, че референдума от 49-та година ли беше абсолютно нелегитимен. 46-та. Заедно с приемането на Конституцията. Трябва да се помнят добре ме объркам 2-3 години. Аз помня като между другото, Тома Аквински стига вече, моля ти. Има такава концепция, че монархията е най-добрата форма на управление. Да не би до ден днешен консервативно крило да е повлияно от там? Консерватизма върви с консервативните ценности и с консервативните институции. Ако ме питаш моето мнение, какво е, ще ти кажа. Ако ние вместо Сакскобургготски като премиер имахме начало на държавата премиери и правителства, а на местото на президента беше монарх, и този монарх беше Сакскобургготски, в днешната ситуация и по-предишните ситуации, неговото поведение ще бъде доста по-адекватно ако беше монарх. Ако беше монарх. От президенти като Росен Плевнелиев и Георги Първанов. Благодаря ти. Ти направо оцели края на предаването. Ти от одеве казваш да го удължат още малко. Сега разбирам, съм интересен гост. 5 минути, 10 минути ще пуснете ли?